свидетелството на Йоан Кръстител за Исус Христос пред неговите ученици. Това е от Евангелието от Йоан, първата глава, от 29 до 34 стих. Ще го прочетем и преди това да се помолим. Господи, ние ти благодарим, че ти си с нас и ни даваш това желание да изучаваме Твоето Слово, макар да си малко, Господи, ние ти молим за Твоето водителство и за това ти ни даваш мъдрост и да напредваме в знание за Тебе. Помогни ни да тълкуваме Твоето Слово правилно, според Твоята воля, да бъдем внимателни и да бъдем добри свидетели за Тебе в този свят, да се отнасяме към другите с любов и да споделяме с тях Твоята любов. В името на Христа. Амин. Така. Йоан, първа глава, 29 до 34 стих. На следващия ден Йоан видя Исус, че идва към него и казва: ето Божия Агнец, който взема греха на света. Този е, за когото казах: след мене идва мъж, който ме превъзхожда, защото съществуваше преди мене. И аз не го знаех, но затова дойдох да кръщавам с вода, за да стане известен на Израилите. Тогава Йоан свидетелстваше, като казваше: видях духа да слиза от небето като гълъб и да остава над него. Аз не го знаех, но този, който ме изпрати да кръщавам с вода, ми рече: на когото видиш да слиза духът и да остава върху него, той е, който кръщава със Святия Дух. И видях това и свидетелствам, че този е Синът Божий. Миналата неделя разгледахме предишния пасаж от, пак от Евангелието от Йоан, първата глава, от 19 до 28 стих, където Йоан Кръстител дава на пратениците на Синедриона сведения за себе си, че той не е Месията, че той не е пророк Илия или Еремия или някой друг от пророците, но той е този, който изпълнява пророчеството: аз съм гласа на онзи, който вика в пустинята. И неговото служение е подготвително за служението на Христос и също така и кръщението с вода, което той извършва, е подготвително за истинското кръщение, което ще извършва, което ще бъде със Святия Дух, ще бъде извършено от Исус Христос. И след този епизод, на следващия ден, ни казва евангелист Йоан, Йоан стоял заедно с учениците си покрай на брега на реката Йордан. И в това време Исус Христос се е завръщал от пустинята като победител на изкушенията. Тоест, това е след като Исус Христос вече е бил кръстен от Йоан Кръстител и е бил 40 дена в пустинята, където е бил изкушаван. И на връщане той минава отново при реката Йордан и Йоан е там заедно с ученици си и го вижда. Щом Йоан вижда Спасителя, той го посочва на учениците си и казва: ето Божия Агнец, който взема греха на света. С това той категорично определя, че Христос е този, който принадлежи на Бога. Той е Божият Агнец. И той е определен от самия Бог да бъде жертва за света. Жертва за греха за света. Затова е Агнец. По аналогия с
Старозаветния закон, нали, където агнето се принася в жертва за грях. Така че той е изпратената, определената от Бога жертва за греха на света. Това е, което казва Йоан Кръстител на своите ученици. В тези кратки думи всъщност се заключава цялата проповед, която е подробно разкрита в Евангелието. Всъщност това е благата вест или Евангелието, защото всички юдеи очаквали Месията, обещания Спасител, но те го очаквали, тяхната представа това, че той ще дойде като един земен цар, който ще възстанови царството на Израил, ще ги освободи от властта на Римската империя, на императора, ще ги направи отново самостоятелна, независима, силна държава. Но този свидетелството на Йоан Кръстител всъщност променя тази представа на юдеите. Единствено той е открил на народа истинския образ на Спасителя, който е дошъл не за да седне на трона, но за да поеме върху себе си греховете на света и да пострада за него. И този образ припомнил на учениците пророчеството на Исаия от 53-та глава на Исаия, в което Спасителя е изобразен като смирен агнец, който носи върху себе си нашите грехове, който е скърбящ и страдащ за нашите беззакония. И ще прочита ли част от това пророчество на Исаия от 53-та глава, което се изпълнява всъщност и към което препраща Йоан Кръстител, като нарича Христос Божия агнец. Исаия 53 глава, 4 до 7 стих. Наистина Той взе върху себе си нашите болести и понесе нашите страдания, а ние мислехме, че Той беше презрял, поразяван, наказван и унизяван от Бога. А Той беше прободен заради нашите грехове и подложен на удари заради нашите беззакония. На Него беше определено наказанието, довело до нашето спасение и чрез Неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце, всеки беше тръгнал по свой път, но Господ натовари Него с всички наши грехове. Той беше измъчван, но понасяше смирено страданията и не отваряше устата си. Той беше заведен на колене като овца и както агнето е безгласно пред стригачите си, така и той не отваряше устата си. Това е едно от пророчеството в Стария Завет, което е особено важно за нас християните и което юдеите не разбират, те не го тълкуват по този начин, по който ние го тълкуваме, т.е. в него те не виждат изпълнението на това пророчество в Исус Христос, но това е, което Йоан Кръстител е проповядвал, подготвяйки пътя на Христос. И това е също, или ако се опитаме да свържим нещата и с днешната проповед, когато апостол Павел беше в църквата в Солун, т.е. в град Солун, ще преди да създадем църквата, когато отиде за първи път, за да проповядва, той отиде в синагогата и се опитваше да докаже на юдеите, че в писанието има такива пророчества, които казват, че Месията трябва да пострада. Че той е дошъл да поеме греха на света в себе си, да пострада, да бъде разпънат на кръст, да умре и след това ще възкръсне на третия ден. Това е което едно от пророчествата, които сигурно апостол Павел е използвал за обясни на
евреите и иудеите това благовестие. И всъщност, когато казвам ето Божият агнец, това е едно съвсем кратко обобщение на цялото Евангелие, защото в тези две думи Божият агнец се съдържа истината, че за Божествената същност на Христос, че Той е Бог, Божият Син, и също така, че Той е дошъл на света, за да избави хората от техните грехове, като принесе себе си на жертва. След това, както казах, като го нарича Божий агнец, Йоан с това означава целта на неговото идване на земята. И понеже Йоан е бил първият, който използва този образ на агнето и го свързва с Христос, било възможно неговите ученици да не го разберат. И затова той малко по-подробно определя природата и достоинството на Христос. И той казва, ако перефразираме неговите думи в текста, който днес разглеждаме, първо той смирява себе си и като сравнява себе си с Христос, той казва, че съзнава своето недостоинство пред Исус Христос, защото той е бил преди Него, т.е. той е вечно съществуващ. В 30 стих, този е, за когото ви казах, след мене идва мъж, който ме превъзхожда, защото съществуваше преди мене. Исус, както знаем, е бил, смята се, че Исус и Иоанн са братовчеди. И ние знаем от евангелския разказ, който вече минахме, че Йоан се ражда малко преди Исус. Нали? Майката на Исус Мария отива при Елисавета, нейната сродница, която вече е от по-напреднала бременност. Тоест, Йоан е няколко месеца по-голям от Исус Христос, но въпреки това той казва, той беше преди мене, което всъщност, в което той всъщност иска да каже, че той е вечно съществуващ. Той е преди времената. Също така, Йоан казва, че той, самия Йоан, не го е познавал. Но затова е дошъл да кръщава с вода, за да го познае и после чрез своето свидетелство да го яви на Израел. И аз не го знаех, но затова дойдох да кръщавам с вода, за да стане известен на Израил. Тоест той бил изпратен по подбуждение от Бога, Светия Дух, да кръщава хората с вода. И целта на това изпращане е била, когато се появи Исус Христос там, той да го направи известен, да го представя пред обществото и Йоанна. Затова това е една от целите на цялото служение на Йоанн Кръстител. И след това той е разказал по какъв начин го е познал, че той е Христос. А именно, като видял над Исус при кръщението му да слиза и да почива Божия Дух. Защото сам Бог му показал такова знамение. Той, като го изпраща, му казал, че на когото той види Духа да слиза и да почива върху него, той е който ще кръщава със Святия Дух. И както е точно в текста, тогава Йоан свидетелстваше, като казваше,
видя духа да слиза от небето като гълъб и да остава на него. Аз не го знаех, но този, който ме изпрати да кръщавам с вода, ми рече, на когото видиш да слиза духът и да остава върху него, той е който кръщава със Светия Дух. И тук всъщност Иван говори за кръщението на Спасителя. Понякога, като четем този текст в Йоан, си мислим, че това събитие, това свидетелство на Йоан Кръстител е по време на кръщението на Исус Христос. Но всъщност за това далеко отначало уточнихме, че това е когато Исус Христос вече е кръстен, бил е в пустинята и се връща и Йоан и учениците пак го виждат на реката на Йордан и тогава той им посочва и казва, това е Божият агнец и им разказва как го е познал. И той го е познал по време на кръщението, когато Святия Дух е слязал върху него в вид на гълъб. Защото Иван е бил е очаквал, предварително е бил подготвен да очаква точно такова знамение. Бог ми е казал, на когото видиш, духът да слиза, той е. Той го е очаквал и когато се е случило, го е познал. И аз видях това, завършил своята реч Иван, и не само аз го познах, но съобразно с своето призвание засвидетелствах и на другите, че той е Синът Божий. И в края вече още по-категорично Йоан го определя като Синът Божий. Съвсем ясно. В началото казва, че това е Божия агнец, но то вече ясно казва, че това е Синът Божий. Единородния Божи син, който е се е въплотил в човешки образ и е слязъл на земята между нас. Това е по този пасаж. Тук нататък текстът продължава с призоваването на първите ученици. Това е на което ще се спрем следващата неделя.